За първи път град извън Черноморието бе домакин на джет състезание. От години организаторите искат да развият спорта извън курортите и да покажат, че харесваш ли дадено хоби, може да го практикуваш навсякъде. В последния ден, неделния, част от гонките бяха само демонстративни, защото вече бяха ясни победителите в отделните категории. Въпреки това, имаше и гонки, които определиха някои позиции, при които участниците бяха с равен брой точки. Публиката бе много ентусиазирана от всичко, което виждаше. Ето и как се чувстваше първенеца в категория Експерт 180. Искам да те попитам, края на сезон 2017, какво е твоето обобщение, как го изпращаш? Ти си първенеца в една от категориите, така че предполагам позитивно. Еми да, като цяло сезона беше позитивен за мен. Няколко първи места, добре се получиха нещата, но за съжаление свърши много бързо. В предния сезон 2016 не те виждах по състезания, може би от тази година си започнал? Ами да, миналата година не съм се състезавал по състезанията, иначе съм си карал джет така любителски и тази година реших просто да опитам по инициатива на моя приятел Кристиан и така. Кажи ми, защото предполагам много хора, които си карат днес на джет за удоволствие, различно ли е да дават на състезание, където все пак има трасе, има техничност, която се изисква до голяма степен и най-вече да внимаваш да не сбъркаш някъде самото трасе за обикалянето на знаците? Да, със сигурност няма нищо общо с любителското каране. Най-малкото, което е, тук има други хора с теб, има с кой да се съобразяваш, има за какво да внимаваш и няма нищо общо с това да влезеш сам да караш в морето джет. Просто е така да се забавляваш. Тук също има много адреналин, много тръпка и не е така както да си караш за удоволствие. По време на отделните кръгове имаше пилоти, които се отличиха с карането си. Ето и как изглежда обобщението за сезона на един от тях. Ето че дойде и края на сезона. Казвам го с малко носталгия. Кажи ми обаче твоето обобщение за него, защото сезон 2017 неусетно приключи. Да, толкова очакваме да започне и неусетно и мина. Един прекрасен сезон. Покарахме, забавлявахме се на различни трасета в България по Черноморието и тук вече е много малко по-различно, нали, каране и, нали, събитие, за което сме благодарни на кмета и общината, които организираха това перфектно състезание. И живи и здрави, надяваме се до година отново сме тук и сме живи и здрави, караме. Може би и други градове, освен Кърджали, ще станат домакини на такива състезания, не само курорти по родното Черноморие, защото доколкото видях, публиката беше много ентусиазирана от това, което виждаше. Ами дай Боже хората да гледат такива неща, защото в по-малките градове и градовете, които не са близо до Черноморието, не са свикнали да гледат такива моторни водни спортове. В Черноморието вече сякаш се пренаситаха вече да гледат джетове, нали? Дай Боже и други кметове да последват това, което направи Хасанаджис и Теодор Христов. И да се получи в други градове също нещо. Освен мъжете, дамите, които се включиха в шампионата, също показаха отлично каране. Какво не достигна на една от тях, за първото място ще научим от подгласничката, която взе трето място на стълбичката. Ето че финал на сезон 2017. Кажи ми, ти с какви спомени го изпращаш? Ами изпращам го с прекрасни спомени, много емоции, Позвали, много адреналин, да много тръпка, много прекрасни хора, нови запознанства. Защото всичко при мен беше окей. Какво ли ти достигна до първото място, защото сме те виждали много пъти какво можеш, как караш. Какво ли ти достигна този сезон? Ами, не знам, може би повече тренировки. Нямах време за никакви тренировки, понеже работя на две места. И може би това ми беше проблема, защото идвах на състезанията недоспала. Недоспала и много изморена. Но днес направи страхотно представяне. Трето място не смятам, че е за подценяване. Ми, може и повече. Разбира се, може и повече, но да сме доволни и на това, че сме скачали на стълбичката, пак е нещо. Кажи ми амбиции за сезон 2018, имаш ли от сега, защото предполагам всеки има едно желание да започне следващия сезон вече. Разбира се, че имам, продължавам да се състезавам и да се надявам гоня първо място. Подробен репортаж от финалния кръг на републиканския джетски шампионат 2017 и кои бяха победителите в отделните категории, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.